питате ме кое е най-важното. Не мисля, че има едно единствено нещо или един единствен показател, който е най-важният, тъй като това постоянно се променя. За мен обаче лично е много важно да съм честен към хората, да имам силата да поема риска да взема решение, да последвам, да знам какво следва след него и да мога да се аргументирам в последствие защо съм го направил. За да може тези, с които коментираме, с които говориме, да са спокойни, че отсреща стоят отговорни хора срещу тях. Смятам, че отговорността е, наверно, едно от най-важните неща, да сме успешни в, изобщо в бизнеса и, разбира се, да бъдем позитивни, задължително. Задължително позитивни.